Представителите на противоконституционната етническа партия ДПС за пореден път показаха, че защитават интересите на Република Турция и нейните демонистични планове за реанимиране на съвременната Османска империя, като се обявиха срещу историята и заявиха, че геноцид няма, а робството е било просто присъствие. Твърдението, записано в решението, че е безспорна истина извършването на геноцид през този период, е една, пристрастна политическа теза. Хюсеин Хафъзов се позова на онези продажни души, смятащи се за историци, които срещу определена сума пари скривяват историята и пренаписат учебниците по безумната директива на Анкара. Макар че в последно време много по-често чуваме това, че български учени, особено млади специалисти, които твърдят, че в България е нямало робство, нито 5-вековно, нито 2-вековно, твърдят, че в България относително българите са живеели спокойно по време на Османската империя. Има и такива мнения, които не се чуват или не се артикулират достатъчно. На тази откровена